Здравейте! Добре дошли в нашия подкаст след часовете. Нашият първи гост е нашата психоложка от Сунов Италийски. Този подкаст ще каним различни учители, хора от Банско, по-известни личности, които ще говорят за себе си и по някакви други различни теми. Вие сами може да предложите някакви теми долу в коментарите и сега ще започваме. Здравейте, госпожо, как сте? Здравейте, Георги, добре съм, благодаря и ви поздравявам за инициативата за подкаста. Мерси. Може ли да се представите? Като име ще се представя, да, ти вече ме представи. Да, Мариана Георгиева съм и съм училищен психолог в средно училище Нов Италийски, град Банско. Може да ни кажете какво представлява вашата професия, защото повечето хора са притеснени или не знаят точно какво е психолог. Бих казал повече младежите, защото за тях го приемат като, че имаш някакви проблеми психически, че трябва да ходиш на психолог. Mm-hmm. Според вас, така ли е мисъл? Нормално е хората да мислят така. Психолога обаче като професия се налага все повече в последните години. Психолога е човека, който работи с нормалните човешки проблеми. Защото всеки човек през някакъв етап от живота си минава през трудности. И всеки човек търси някаква помощ. Понякога сам, понякога към приятели, към близки, към хора, които смятат, че могат да му помогнат. И понякога това не се получава. Тогава сме нехотни професионалистите. Нашата цел е да помогнем на хората, да ги придружим в техния проблем, така че да се справят и да се справят и занапред. А как решите да занимавате с психологията, да станете психолог? Аз винаги съм искала да стана психолог, но когато след завършването на средното ми образование трябваше да кандидатствам, все още в Благоевград нямаше такава специалност в университета и психология завърших на 30 годишна възраст като втора специалност. Първата ми специалност е специален педагог и след това съм щастлива, че успях да завърши психология. Има ли сте етап в вашата работа, където един вид да съжалявате, че станала психолог? Не, никога. Аз съм сменила няколко работи, места за работа. Работила съм и в дневен център за деца с увреждания, работила съм и като социален работник в отдел за закрила на детето, и като учител в помощно училище. И съм стигала до един етап, когато съм си казвала, време е да сменя работата. Но откакто се занимавам с това да работя като училищен психолог, не смятам да сменям работата. Много деца ли идват при вас с проблеми или някой ги праща при вас? Мисля, родителите им казват отиди, не се притеснява ли децата сами идват да ви потърсят? Тук ще ти отговоря много така съобразно правилника на училището. Да. Това казвам и на родителите. Децата от 1 до 4 клас държат да идват с декларация от родител. Тоест, родителя, най-напред се срещам с родителя, той казва какво го притеснява, попълва една декларация, с която разрешава аз да се виждам с детето и така започва работата. Другия вариант е, когато учителят забележи, че детето е променило поведението си по някакъв начин, намалява успеха си или има по-агресивни прояви, той говори с родителя, споделя за това, което вижда и предлага моята помощ. А големите ученици от 5-ти клас и особено от гимназията в повечето случаи идват сами. Ясно. С някакви интересни моменти във вашата работа, смисъл, знам, че може да кажете кой идва при вас години и такова, съвсем анонимно, някакви интересни случки през вашата работа. Не само като училищен психолог, ами като цяло през вашата кариера. По-интересни случки, така да сете нещо забавно. Да, слава Богу, че има и забавна страна и трябва да я виждаме. Една от последните случки беше миналата седмица, когато с двама ученици използвахме в работата ни емоционални карти. Те се наричат емо-карти. Главните герои са Емо и Ема, а самите карти са и Емо, защото съкратено от емоции. Свършихме си работата и на следващия ден имах час с техен съученик, който каза: госпожо, вчера сте играли уно карти, давай тук картите да играем. И което аз казвам, аз нямам уно карти. Не, вие вчера сте играли уно карти. Така, една интересна история. И някой ще си помисли, че аз децата просто си играя уно карти. Коя ви е по-лесната възраст, с която сте работила, в смисъл с по-големите, с по-малките? Имате ли се едно
по-лесно да се работи, да кажем? Не, че ги предпочитате ми? Така, в целия ми професионален опит съм работила с много различни възрасти. В началото започнах като училищен психолог в начално училище в Банско. Там децата са от 1 до 4 клас. Изключително ми е било приятно да работя с децата, но като че ли с възрастта и с опита се чувствам по-полезна с големите ученици. Малките деца изискват, лично за мен е много емоция. Много емоция. Аз мисля, че вече съм станала леко по-равновесена. Да, с този възрастта. А по принцип, кой се открехва по-лесно? По-големите биха се открехнали да говорят, нали, за нещата или малките? Мисля, че това не зависи от възрастта. Има ученици наистина до които се стига по-лесно и други, които още първата ни среща са готови да споделят всичко. Не зависи от възрастта. Значи зависи от човека, ясно. Да. Методи, когато някой, нали, не иска да се открехне, или като цяло вашите методи за работа, вие ползвате от други психолози, нали, взимате на някакви методи и материали, или вие сама си ги набавяте, измисляте? Разбира се, че се ползват много методи, които сме учили като психолози в различни обучения. Нашата работа и не само нашата, както и много други, изискват непрекъснато обучение. Завърших курс 2-месечен през есента, скръп и загуба, сега ми предстои нов курс, работа с деца с неприемливо поведение. И не, че не съм се обучавала по тази тема, но децата се променят непрекъснато и ние трябва непрекъснато да си актуализираме знанията. И методите са много различни, но в практиката всеки метод се прилага индивидуално спрямо човека. Ясно. Не може да се приложи директно. Учил си го така, прилагаш го в момента. Всичко е според човека и проблема. Да, смисъл. Значи, колкото повече се разрастват социалните мрежи и технологията и вашата работа така се променя спрямо тях, защото, нали, децата имат повече достъп до какви ли не неща, които не мисля, че мога да спомена, защото все пак може и да демонтизират клипа, но който гледаше сети. И това ги променя, нали, вкарам повече агресия в живота или просто от времето става по-тежко. Според вас социалните мрежи имат ли, така да го кажем, влияние върху промяната в децата или просто времето така се изменя и в нашия век злобата у хората се проявява повече? Злоба имало във всички векове и времена. Дори не е необходимо да знаем психология. Историята, като се върне назад, това ще покаже, че е така. Социалните мрежи, това е една толкова дълга тема, че ако започнем да говорим, няма да ни стигнат дни. Но те влияят наистина много и то в много аспекти. Аз ще засегна само някои от тях. Едното е, че децата започват да разчитат все повече на онлайн контактите си, отколкото на реалните контакти в живота. Тоест, общувайки повече социалните мрежи, ние наистина губим уменията си за общуване лице в лице. И което основно може би влияе, смятам, че намаляват емпатията до голяма степен, защото когато ти си реално с човека, ти виждаш как твоето поведение въздейства върху него. Нещо, което в социалните мрежи трудно се усеща, да не кажа невъзможно. Да, в социалните мрежи много хора могат да представят живота си по-различно от, нали, какъвто е. И сега, тъй като засегнахме темата с приятели и с социален живот и контакти, според вас пътя към щастието къде идва? Защото повечето хора го търсят в това да имат много приятели, да си намерят приятелка или приятел, зависи от пола. Или, дали, това ли е щастието, или трябва да дойде в това да се научиш да обичаш себе си и да си щастлив с себе си? Много философски въпрос. Да, идеята на подкаста е малко по-философски и по-замислено, задълбочено да говорим по различни теми. Щастието има една такава сентенция, че не е дестинация, е път. И всеки го намира по различен начин. За един е важно да си има гадже, за друг е важно да учи и да се образова.
Аз по-скоро не бих използвала думата щастие. Ще цитирам един много известен терапевт, основател на логотерапията Виктор Франкъл, който по-скоро говори за смисъл. И това е да намерим смисъла, но не философския въпрос като цяло смисъла в живота, а смисъла, който е тук и сега. А той във всеки един момент от нашия живот е различен. И смисълът може да бъде в това да постигнем нещо, нашите цели, в това да помагаме на някого. И смисъл, както той пише в книгите си, можем да намерим дори в страданието. Според вас, нали, как човек може един вид, да кажем, да се научи да обича себе? Защото много хора, точно заради социалните мрежи, защото все пак живота хората си го представят нереалистичен, може да се обработват всякакви снимки, може да изглеждаш по един начин, нали, като се видите на живо, по друг начин в социалната мрежа. И как човек може да научи да обича себе си? Да не приема толкова социалните мрежи като нещо важно и че нещата там са истински? Или че трябва и той да покаже една фалшива страна, за да може да обича се едно фалшивото себе си, отколкото истинската личност, която е? И това е уловката в социалните мрежи, че ние там се представяме по такъв начин, който да бъде много харесван от другите и желан от другите. В социалните мрежи виждаме как някой направи една прекрасна торта, как си качва снимки от сватба, но никой не си е качил, да речем, загорялата манджа или увяхналите цветя, а качваме едни прекрасни градини. Реалният живот е нещо съвсем различно. Това, което казваш ти за любовта към себе си, тя започва още от най-ранна възраст и затова има цяла теория и има връзка. Това се нарича теория на привързаността, т.е. нашето отношение към майката. Още от най-рана възраст, после през бащата и семейството. Т.е. когато ние от най-малки се чувстваме приети и обичани, и това е заложено при нас, това ще продължи и във времето. Тоест един вид при добра комуникация с семейството, така един вид се научаваш да обичаш себе си. Когато от малък се чувстваш обичан. Може ли, защото има много хора, които са, нали, като примери, че нямат добра комуникация в семейството, да кажем, нямат добри отношения с техните по една или друга причина. Могат ли един вид с техните приятели да им помогнат или някой техен близък да ги научи да се чувстват обичани и да обичат себе си? Могат ли в по-късен етап, да кажем, да не е в първите 7 години, които са бъдат, нали, най-важни, и в по-късен етап да се научат един вид да обичат себе си? Винаги може. Както казва Мадлена Огафари, няма непоправими неща. Да. Значи вие вярвате в това, че човек може да се промени? Аз ако не вярвам, няма да работи това. Да, и това съм го казала много пъти. Човек, когато се променя, когато само съзнае, че има нужда от тази промяна. Това е много важно да знаем. Защото понякога хората си казват, аз го промених. Не, човек е избрал да се промени заради теб, но това е неговия избор. Някои хора има, които дори да не искат да се променят, дори да харесват себе си, но се променят заради друг човек, заради, да кажем, гадже, приятел, някакви проблеми. Това лошо ли е? Лоша промяна ли е? В смисъл, когато човек не иска той да се промени, ми се променя заради околните. Зависи каква е конкретната ситуация. Защото давам такъв пример. Ти си имаш гадже и гаджето ти пуши. Ти не я укоряваш за това, но по всякакъв начин и показваш, че те грижа за нея, искаш тя да бъде в добро здраве, не е много приятно да има дим и така нататък. И сега вече избора е нейн и тя да си каже, да, заслужава си заради Георги, аз да спра с този навик. Друг избор, който тя може да направи е, Георги е длъжен да ме приема такава, каквато съм. Аз ще си пуша, той ако иска. Добре, ако така да кажем градивната критика, защото много хора не разбират какво е градивна критика и какво е критика, нали, по лош начин. Градивната критика повечето хора не я приемат. Според вас градивната критика нещо добро ли е или да кажем нещо лошо? Защото да кажем, аз не се справям в момента в училище, не ми върви в еди какво си и някой ми каже, ти не учиш,
не си полагаш старанието и усилията. Аз сега как трябва да го приема? Аз да кажем, ако сега имам двата варианта. Да, прав си, аз не го правя, ще се променя. Но мога и другия вариант. Ти не си прав, ти само ме обиждаш, искаш да ме нараниш, така. Според вас, кой е по-прав в точно този случай, да кажем? Това как приеме критиката, зависи как приеме себе си. Защото какво означава да приеме себе си? Да знаем, че ние не сме идеални. Имаме плюсове и минуси. И това е приемането. Когато ние приемаме себе си такива, каквито сме много по-склонни да приемаме и другите. Защото знаем си, че ние имаме плюсове и минуси, и другите също имат плюсове и минуси. И това е много важно. Да приемем, че т.е. принципа аз съм добър, ти си добър, ние сме различни. Да се приемем просто като различни. Тоест трябва да едва ли не да разберем, че всеки си има своите разлики. Да. А когато според вас човек да приеме градивна критика и някаква критика като цяло, която ще му помогне, той трябва ли един вид да потисне своето его? Защото мисля, че егото е нещо, което спира човек да приеме градивна критика или каквато и да е като цяло. И остава най-често обиден. Да, егото пречи. Това е така. Но има тук няколко въпроса, когато някой ни каже нещо и ние го усетим като критика. И първият важен въпрос, който хората е добре да си зададем, е кой го казва. Защото ние по различен начин възприемаме откъде идва критиката. Ако е от човек, който аз ценя и на човек, който имам доверие, аз съм много по-склонна да се вслушам в неговите думи. И ако е човек, който за мен не е авторитет, да. И следващия момент обаче, дори и човека да не е авторитет, да си кажем, има ли право този човек? Защото примерът, който ти даде, ти не учиш, ма ти знаеш, че си положил много усилия и си учил. Някъде другаде нещо се случва, може за момента да не си бил в кондиция, нещо се е случило, за да получиш по-слаба оценка, примерно. Тогава ти знаеш, че този човек няма основание. Но тъй като първата причина за двойката, примерно, е човек да не учи, нали, това му идва на човек. И сега вече тук идва аз. Да, той ми казва, че аз не уча, но аз всъщност си уча, той не е прав. Причината е някъде другаде, но той има право на това мнение, нали така? Да. Добре, друг сценарий. Защото сега последно време стана, да кажем, модерно да се ходи на фитнес. Ако дойде този момент, в който ти не се справяш, не си сигурен дали правиш нещо правилно. Хората трябва ли един вид да се притесняват, да питат някой за помощ, или според вас е добре да не се притесняваме и да видим, че има различни хора, че някой може да им помогне, който е по-образован от нас, добре запознат. И трябва ли ни е страх да го питаме, или според вас всеки човек би приел да помогне на някой в нужда? Много са различни въпросите, от началото до края. Да, смисъл, при нас е... Аз мятам, че човек да умее да търси помощ е много важно човешко умение. Все пак ние сме, както е казал Елиот Арансън, ние сме социални животни. Ние живеем в общество и целта на обществото ние да си помагаме. Не да си пречим, не да сме в конфронтация, да си помагаме. Дори по-силните затова са по-силни да помагат на по-слабите, бих казала. Но по отношение на фитнеса, ако ти имаш нужда да ставаш по-добър в по начина, по който изглеждаш физически, кой ще попиташ? Зъболекаря или фитнес инструктор? Да, фитнес инструктор. И кой ще попиташ? Някой за тебе, който са ти казали, той е много добър фитнес инструктор, той ще ти даде правилните съвети. Но тук идва и проблем. Ако не знаем, че някой е много добър фитнес инструктор, аз за първ път направил съм си програма, която съм видял в интернет. И сега съм решен, че аз ще го направя това. Обаче идва проблема, тази машина трябва да я ползвам, не съм видял как се ползва, не съм сигурен. В грешка ли ще съм, ако питам някой, дори така не го познам, просто виждам, че този човек и той тренира. Струва ми се, че и той е в добра физическа форма и знае как да се ползва. Трябва ли да ме е страх да го попитам и да имам някаква предоценка, да кажем? Мога ли да ти върна въпроса? Да. Кое ще те притесни да го попиташ? За да задаваш този въпрос, значи има хора, които ги е страх да питат. Да, защото тук сега ще кажа за предоценката.
Виждам този човек, защото най-често има тук татуировка, много здрав, изглежда леко, нали, гледа начумерено. Но не е сигурно, че този човек, аз не го познавам, не съм видял как се държи с околните, но просто така визия, като го видя, ми изглежда много страшен и че той ще един вид ще ми се подиграва, ще ме каже да си тръгна или нещо от сорта. Трябва ли да ме е страх и да имам веднага, нали, оценката само като видя човека? Той така изглежда, не бих говорил с него. Това вече наистина отваряме много широка тема. Ако ще е свързана с предразсъдъците, нали, това, като видим някой да направим някаква оценка, то затова е предразсъдък, защото още не познаваме човека. Но един такъв човек ти каза нещо друго, освен че с татуировки, той е много здрав. Значи този човек знае как се ползват уредите. Да, точно за това и аз ще казвам, ще питам него, обаче той пък ми изглежда страшен. Този човек, когато отидеш и го попиташ, може би пък той ще се почувства оценен, че някой в него е видял тези негови качества и компетенции, че той може да даде компетентно мнение. И ти давам един пример интересен в един фитнес. Сме група жени. Аз влизам за първи път във фитнес, идея си нямам кой уред за какво е. Отивам и започвам да гледам схемичките, кое как се ползва, но нещо не ми се отдава. Просто трябваше да си изгубим времето, лошо време в хотел и така. И тогава видях една жена, която на пръв поглед изобщо не изглеждаше като жена, която може да ме опъти уредите за какво са. Но я гледам, че се справя добре. Отивам и казвам, виждам, че се справяте добре с уредите, знаете кой уред как действа, може ли да ми посочите този уред и как се казва, защото аз дори това не знам. Оказа се, че жената преди много години е работила като на рецепция в голям фитнес и тя беше абсолютно всичко. Попаднах на точния човек, просто защото отидох да питам. В този смисъл, няма страшно да попитаме. Има два варианта. Човека да ни помогне и човека да ни каже, гледай си работата, както казваш ти. Но важното е, че сме опитали. Ако не го попитаме, със сигурност няма да знаем как да ползваме уреда. Или ще го ползваме по грешния начин. И тук следва друга тема се отваря, която е: трябва ли да излизаме един вид от комфортната си зона? В смисъл, аз сега съм свикнал, правя това. И някой сега ми предлага, човек, хванахме фитнес, айде да ходим на фитнес. Но обаче аз принцип свикнал да си чета, да си почивам, да не се занимавам особено спортно натоварване, освен ако не е, да кажем, волейбол само ходя. И той ми казва, сега да отидем на фитнес. Обаче аз виждам, че не съм много, не се чувствам, че изглеждам толкова добре. И се представям, че сега като отида там, хората сега ще ми кажат, виж го той тук е закръглен, или виж го той колко е хилав, как може сега да дойде тук? Трябва ли да ме е страх, че хората веднага ще тръгнат да ме съдят по това как изглеждам? И трябва ли да се притеснявам за един вид чуждото мнение и за тяхното одобрение? Или е добре да поемам рискове и просто да действам? Ти сам си отговори на въпроса. Чуждото мнение винаги ще е различно. Ще има хора, които ще си мислят, този е малко закръглен, но другите хора може би ще се върнат назад, защото те са започнали да тренират. Във фитнеса сме за това. Да, може и да си кажат, виж го, той иска да се промени супер. Точно така, да. И нормално е човек да каже, този човек има някаква цел и ето не се отказва. Както тези хора, които са с наднормено тегло и постоянстват в хранителния си режим, в упражненията. И това е важно за тях. Защото аз правя една аналогия с плажа. Трябва ли да имаме всичките фигура на манекени, за да ходим на плаж? Не. Просто слагаш банските, отиваш на плаж. Това е. Ако нямаш бански, пък отиваш на нудистски плаж. И така, както знаеш, ние така не приемаме или визуално не харесваме всички хора, така и нас няма да ни харесват всички визуално. Това е най-нормалното нещо. И тук следва нещо, защото много хора дори сега това да си го кажат, като пример да си го кажат. Имате ли някакъв добър съвет как да избегнем това? Идеята да бъдем одобрени от останалите, от обществото. Че трябва, да кажем, аз имам някакви интереси, които не съвпадат с класа ми или с някаква група хора, обаче искам да се пиша с тях. Сега трябва да се един вид да правим брег на себе си и моите интереси и да гледам да съм като тях и да искам тяхното одобрение. И може да не харесват нещо от мен и аз просто да спра да го правя, защото искам тяхното одобрение. Имате ли някакъв съвет как може един вид да се измъкнем от идеята за одобрение от останалите?
Универсален съвет в случая едва ли може да се даде, но ние сме така устроени. Оглеждаме се в другите. Даже имаме огледални неврони, но това е друга тема. Оглеждаме се в другите и особено в тинейджерството, в юношеската възраст. Да, в момента точно това си е затова и фащаме тази тема. Когато е много важна средата и когато ние искаме наистина да бъдем част от нашите връстници, част от групата. И всеки иска да намери своята социална група и своите приятели. Сега въпрос на израстване, нали, в тази група, всеки да е различен и всеки да приема другия такъв какъвто е. Има различни групи, защото те се обединяват от различни интереси. Сега, ако в една група, примерно всички употребяват алкохол, аз ще си кажа, мога ли да устоя на това и да не бъда като тях? Може групата да те приеме такъв, окей, ти няма да пиеш. Чудесно. Или аз да се впиша в тази група, трябва да правя същото. Или те ще ме приемат, си мислим ние, че те ще ме приемат, ако аз съм като тях. В този смисъл има нещо, за което така се работи и групово, и с класовете, индивидуално, е отстояване на натиска на връстниците. Защото натиска ще бъде в много посоки. И за алкохол, и за наркотици, и за какви ли не вещества. И тук вече, доколко ние ще кажем, вижте, аз мисля по различен начин. Един вид идваш ли слаб психически? То всеки си има някаква слабост. Слаб психически може би не е най-доброто, което може да се изразя, но да кажем идва този момент, в който аз съм излязъл... Това не е слаба психика, това е наистина силното желание да бъдеш част от група. Излязъл съм с приятели. Те обаче не ме приемат за това, че не искам да пия и ми казват, давай, ти си сдухан, ти така, ти онака. Кое е правилното решение в момента? Аз да си кажа, добре, трябва да го направя, в смисъл искам да ме приемат, и да си кажа, те хора, щом ме карат, щом не искат да ме приемат за това, че аз не искам, нали, не се забавлявам с алкохола. Трябва ли сега да си кажа, да устоя моето и да си кажа, добре, вие не сте ми приятели, аз ще тръгна. И просто да си тръгаш или да се подадеш на групата един вид. Всеки си прави избора. Пак ще кажа. Някакво лично мнение. В смисъл, то за всеки си е... ни е свободата да избираме, но пък обратната страна на монетата, от едната е свобода, от другата страна отговорност. Да. Има такъв пример от това, което ти каза и го продължавам. Познавам момче, което не употребяваше алкохол и по някакъв начин групата го мислеха за странен. Когато обаче се стигна до момента всички изкараха шофьорския курс, той беше много желан в групата, защото си прибираше всичките останали. Така че тогава нещата си дойдоха на мястото, не се чувстваше по никакъв начин използван. Просто всички знаеха, че отиват, забавляват се, но той е шофьора на групата, защото не пие. Да. Добре, проблем ли е в момента, защото повечето млади, аз поне като съм излезал с мои приятели, излезем, седем някъде, нали, такова говорим си. Повечето хора, които съм забелязал около мен, те са казали, ще излезем, излизат и гледат, седнат на едно кафе, както сме седнали, така с вас, обаче те си седнали кафе, да кажем, Фемар, извадили са телефона и в момента това е излизане. Те стоят, пишат нещо на телефона от време. Виж това, вижда ли си го? Много готино. Това излизане ли? Това мога да го правя у нас. Защо ми трябва в момента да съм навънка, да съм седнал там, да си поръчам за 2 лева чайче, за да мога да покажа на някой нещо на телефона и да си стоя на телефона? Едва ли. Предполагам, че това ще ви отговора. Едва ли, да. По отношение на социалните мрежи, аз съм настроена доста, как да кажа, антиутопично. Заради работата или като цяло лично? Смятам, че нещата не върват добре, но от друга страна си казвам, защото аз съм живяла в други времена, но пък социалните мрежи са вашето време. Може би пък вашите деца ще... Не, може би те със сигурност ще живеят в още по-технологично време и вие може би ще им казвате, ние имахме само едни социални мрежи, пък вие сега нещо съвсем различно. Има нещо много важно и това е младото поколение да се научи да мисли критично. Според вас, добре ли е си позитивно? Защото повечето хора са песимисти, реалисти, гледат много зле на нещата, казват си, нали, аз му кажа,
аз сега ще отива, ще направя какво си, още тук за подкаст почва да кажат, нищо няма да стане, откажи се, така. Затова е по-трудно, нали. Да, не сме в перфектни условия, нали, като фон и всичко, но с времето, нали, ще се усъвършенстваме. Важно ли човек да е позитивен? Може би ще те изненадам, Георги, но аз не обичам израза мисли позитивно. Защо? Защото позитивното мислене, всъщност хората влагат един друг смисъл, едва ли не да си сложим розовите очила и света да изглежда прекрасен. Позитивното мислене е по-скоро плюс и минус, т.е. реалистично мислене. Ако мислим позитивно, ще си кажем, нищо лошо няма да ми се случи. Но това не е реалистично, защото винаги се случват някакви ситуации. Реалистичното мислене е да си кажем следното. Дори нещо да ми се случи, аз мога да се справя. Това аз го разбирам малко като позитивно. Това е реалистично мислене. Защото днес много се спекулира с това мисли позитивно. И хората правят дори финансово състояние от това, как да учат другите да мислят позитивно, но не е идеята ние наистина да гледаме света през розови очила. Защото той не е розов. Добре, следва другия момент. Нали? Това с розовите очила съм съгласен. Реалистично трябва да мислим. Но, когато сме си казали, аз в момента искам, ето като дето ни е подкаста или идеята, аз искам в момента да правя много добро тяло. Ако някой ни каже, това няма да се получи, това няма да е така, трябва да се откажа. За това, че някой ни казва, ти не можеш. Дори да е някой близък. Близък приятел, семейството, може би дори. Трябва ли да си кажем, не, аз ще им докажа, решен съм в себе си, вярвам в себе си, че не са прави. Или трябва да съм като. Щом го казват, те ме познават, да, трябва да се откажа. Ти как мислиш? Много ще ти върна въпроса. Аз лично съм позитивен човек. Аз мисля, сега ще ви докажа, че не сте прави, ще го направя. Да, но повечето хора, които познавам, не са така. Да опиташ ти и дори да не стане, ти сам ще стигнеш до този извод и ще чувстваш огромно удовлетворение, защото ще си кажеш, аз опитах. Да, тук идва и това е много важно. Да, тук идва и този момент, в който се казва, нали, в живота нещата са последния начин. В живота не се учиш как, нали, да правиш нещата, а нещата идват пред теб и ти се учиш последствия. Един вид неволята те учи. Ами учи, да. Има моменти, в които неволята те учи. Лошо ли е, че в училище ни подготвят за теста, а един вид живота, тестът си идва сам при нас? В смисъл, нали, в училище ни учи, трябва да се подготвим така. Един вид да планираме всичко и да го караме под план. Или не трябва да се преценяваме, че нещата вървят така, както съм си казал, и сега ще направя това. Да има промяна, да се научи да работя един вид с нея. Аз тук се сещам за една дума, слушайки това, което казваш, и това е адаптация. А умението да сме адаптивни е много важно умение и при много хора се прояви, доколко то го има или не, по време на COVID-кризата. Нали, за много кратко време ние трябваше да се адаптираме при съвсем други условия. И да, някои хора се адаптираха добре, други не успяха толкова добре с последствията от това. Тоест, живота винаги има непредвидими неща. Всички искаме да имаме контрол, да знаем какво се случва и да бъде предвидимо. Това ни дава усещане за сигурност, но не винаги е така. И когато се случи някаква ситуация, тя за това има и дума, която се нарича криза. Тоест, исках да кажете, нали, по това, което разбирам, важно е да сме адаптивни, важно е да поемаме рисковете в живота. В смисъл, да излизаме един от комфортна зона, така да го кажа. Излизането от комфорта, може би сте срещали в социалните мрежи, има много интересна графика за комфорт. Излизането от комфортната зона води до израстване, но израстването е накрая. Първото нещо, през което се минава, това е страха. След това вече идва полека-лека човек да постоянства в това, което е избрал да излезе, с това включително да се справи с мнението на другите
и с постоянството накрая вече се стига и до израстването. Но няма как, никой не обича да излиза. Да, по принцип повечето хора са като това не мога, това не ми харесва. Дори те казват, нали, аз го пробвах преди. Има ли варианта, в който, да кажем, аз го пробвах това, не ми хареса. Обаче сега са нови хора, нови мои познати приятели ми кажат същото нещо, което преди не съм го харесал. Ако сега го пробвам с тях, има ли варианта да кажем нещата да се променят, защото са други хора и пък да ми хареса? Не само защото са други хора, а защото, да речем, е минало известно време и тогава обстоятелствата са били други, сега обстоятелствата са различни. Винаги е възможно. Тоест не трябва да се притесняваме дори нещо, което преди не е вървяло, сега да го пробваме. Разбира се, хайде, няма да дам пример за себе си. Добре, смисъл. Не, то няма проблем да дадете пример за вас, защото тук идеята е, че просто говорим с вас, с хора, с който и да е. Смятам, че когато ние много искаме нещо да се случи, правилното време ще дойде. Ако не е сега, но ние го искаме, ще дойде. А важно ли да живеем такъв живот, в който един вид да се наслаждаваме на него? Не като станем на 60-70 вече така по-зрела възраст, където така сме управляли младите си години и си казваме, аз работех много здраво, учих много здраво, вървях по този път и да един вид да не се наслаждаваме, да казваме, аз спестях парите, не ходих на екскурзии, защото сега имам много пари, аз не отидох с тези моите приятели на разходка в гората, защото учихме, сега съм ето тук, нали съм някаква по-голяма позиция в работата, отколкото те. Аз сега може да нямам много добро семейство, обаче имам пари. Трябва ли да сме материалисти? Или трябва да мислим за това, за семейството, за приятелите, за околните, отколкото? Ще ти отговоря с една библейска притча. Има една история в Библията, в която се казва, че един човек бил много богат, натрупал огромно богатство и си казал така: от тук насетне, душо, яж, пи и се весели. И когато си легнал да спи, Господ му казал: тази нощ ще ти изискам душата. Тази нощ какво? Ще ти изискам душата. Той ще умре. Добре, тук сега е момента, ако да кажем... Живота е тук и сега. Това, което ти казваш, е да непрекъснато да отлагаме щастието си, да си поставяме ние самите някакви условия за щастие. Значи ще бъда щастлив, ако си имам гадже. Ще бъда щастлив, ако завърша образованието си. Ще бъда щастлив, когато си купа кола. Ще бъда щастлив, когато ми се родят децата. Ще бъда щастлив, когато се пенсионират. А кога ще живея? Да, и аз съм до това мнение, че един вид трябва да поемаш рискове в живота. Защото ако всичко е, си кажем, това не ми влиза в плана, момента нямаше да говорим тук с вас, нямаше да го правим това цялото. Защото едва ли в плана ми ще аз искам някой ден в 10-ти клас, точно в този ден искам да правя еди какво си. Не, всичко идва, отива си, получава се, не се получава, размисляш други начини. Добре, защото са сценичната треска. Тя е пак точно това, дето говорихме, да един вид да правиш рискове. Да кажем, в момента ми се отваря възможност да участвам пред някаква пиеса в училище. Тя ще е пред много хора. Отворила ми се тази възможност, обаче мен само е страх, аз си казвам, аз ще изглеждам много зле, аз съм такъв, аз съм онакъв. Един вид аз, как да го кажа, обиждам себе си. Аз си казвам, че не мога. Трябва ли да пренебрегнем този глас у нас, този страх и да продължим? Да си кажем, добре, дай да кажа на себе си, че съм грешка. Това, което го правиш, с удоволствие ли го правиш? С удоволствие ли участваш в тази пиеса? Като го има този страх, няма да ми е удоволствие. Но пък, ако не пробвам от този страх, няма да знам дали ще имам удоволствие да го направя. Чувала съм актьори с много опит, които да казват, че цял живот страдат от сценична треска и тя никога не ги напускала. Аз бих казала, че човек, ако иска нещо да направи, трябва да го направи въпреки страха. Въпреки, че ме е страх, аз ще го направя. Само тогава, когато застанем до страха, ще видим, че не е чак толкова страшно. Тук се сещам за това. Най-големите герои са най-страхливите.
Защото те един вид се изправят срещу своя страх и така последствие спасяват другите. Точно така. Ако, сега да кажем, дойде този момент, в който запалва се къща, трябва да излезеш, обаче имаш още 3 човека с тебе. Те 3 човека ти ще ги спасиш, но не защото си като аз трябва да спася тези 3 човека. Аз ще спася, последвайте ме, защото аз искам да спася за себе си, затова елата да спасите и вие вас. Съгласен с това, нали? Не... Въпреки страха. Да, въпреки страха. Отиваш да спасяваш, не защото не те е страх от огъня. Страх ни е. Огъня ще ни опари, ще ни изгори и така нататък. Да. Но въпреки страха, решаваш, че тези хора имат също право да живеят и си даваш. Разбира се, тук говорим и за малко реалистична оценка, ако е ситуацията супер рискова. Ако няма как да го направя, да. Но човек е въпреки страха, отива и спасява. Въпреки страха, ето, в страната ни награждават хора, които са направили нещо добро. Забравих точно как се казваше. Самите награди. Добрите хора на годината или нещо такова. Да, нещо такова. Бяха наградили едни момчета, които се бяха спасили даващи се хора. Въпреки страха си, защото е така било бурно море или дълбоки води, те се вторят. Тук мисля, че нещо е, че трябва малко или много да вярваш себе си. Защото... Едното момче, когато го интервюрах, каза, аз изобщо не мислех, че ме е страх. Аз просто знаех, че трябва да го направя. Да спася човешки живот. Но да, тук идва, че той вярва в себе си. Той знае, че ще успее, защото така аз знам, че не мога да плувам. И сега виждам тези хора, че се давят. Но аз знам, че не мога да плувам. Тук идва момента, в който нещо съм като аз съм герой, ще ги спася. Аз не мога да плувам. Няма да отида да съм при тях, защото ще те спасяват и мен. Да, абсолютно. Трябва да си сигурен в себе си в този момент. И ти ще се удавиш и те ще се удавят. Нищо няма да направиш. Да, в смисъл. Но да, тъй като в момента гледам, че времето горе-долу ни напредна, друг път ще пробваме да е нещо по-дълго. За момента горе-долу в 40 минути искаме да се съберем. Добре. Малко отгоре, малко от така отдолу. Някой път пак ще ви поканим. Мерси, че гледахте. Надявам се всички са останали до края на самия клип. И може да предложите някакви други въпроси, които искате да чуете от следващите ни гости. Може да предложите да говорим кой искате да е следващ гост. И вече в последствие ще направим Инстаграм страница, която ще бъде качена, линк за нея ще има в Фейсбука на училището, също така и в сайта на училището, за да може там да се информира кога ще има нови епизоди на подкаста и също така да кажем като информационно табло за какви промени може би ще има в училище, занимания направени от ученическия съвет и важна информация като цяло. Благодаря и до следващия път!